Аз съм на 50, значи едно 40 години. Съм постоянно тук, да. И то обикновено обичам сам, нали? Имаме тайфи, събираме се по двама, по трима на различни лодски мрежи, като хвърляме, но обикновено сам. И така да усетиш, че ти тази пустош тук, тази шир. Това е хубаво. Влизаш в морето, естествено с една добра турбичка, добра храна, с добро питие. Ма сега ще забраняват алкохол в лодките лошо. А иначе до сега как е? Пие ли се? Как? Задължително. Кога морето е най-хубаво? Сутрин? Сутрин изгрева да хванеш така. Е това време, в което сме ние в момента. Даже и по-рано. Чуеш прогнозата, ако не ни издържи 10 банове. Да. Какво е човек да се храни от морето, да се прехранва? Много трудно вече. Има и такива хора, които разчитат само на това нещо. Но сега като погледнем тази година, слаб сезон и комбиниран с лошо време, това е един провален сезон. 3 хубави дни, после 10-15 лошо време. А тук е определено точно есенно време за определените риби. И се проваля се. Цяла година чакаме на това време. И като не може да влезеш в морето, край. Ето и ни прости рибари тук. Колеги, да не им мътим водата. Добро утро! Пречиме ли много? Не, въобще. Може и да помагате, ако искате. С удоволствие, обаче проблема е, че нищо не разбираме от вашия занаят. Няма разбиране. Здрави ръце да имаш. Дърпаш, мрежите и толкова. Дойде риба, чистиш. Дойде ли? Има ли? Нищо. Няма днеска, бе. Айде, пак нищо. Нищо една. Къде не са мрежите? 400 метра мрежи, нищо. А от колко часа сте тук? 7:30 изляза. Аха. Та кой пореден ден е? 3:30 се прибрах. Аркански беше. Аха. А днеска кой пореден ден е без улов? Не. Кой се оплача? Браво. Не мога да кажа, че няма, бе. Големи лъщи са това. Това е скорпит. Това е скорпит. Да, тук вътре също има. Доста има. По-големи, ама доста. То друга риба няма. Почти. Попчета и раци. Попчета, раци и скорпиди. Кога е извадена от морето? Преди 10 часа. И още е жива. Да, до обяд, че е жива. Дори и след обяд може да е жива. И днес, днес научих нещо. Така, това нещо се фаща така, с ножа се цепи от тука, маха се то шип, маха се и те шипове, дере се и се прави страхотно филе. Филе? Филе за пържене, чудно е. Месото му е чудно. 12 лева от 100 грама. Да, в кръчмата на брега. Да. На пристанището. Да. Нещо излизаме нищо. Няма риба. До нас хващат, ние не можем да хванем. Един път така, втори път така, вече се обаждам на баща, викам, вика отец Иван. Дори човека влезе вътре тук, запаряхме се всичките, както може да всичко. Там пята, какво прави, не знам. И после? И тръгна работа. На други ден риба? Да, си хваща. Върви после, че не гарвай. Айде, точно. Там е. И тогава е държи тук. Тя си от тук, откакто остане той. 2 години. 2 години иконата си седи вътре. Да. Това е на Света Богородица. И двамата ли говорите така? Гръцки, да. Говоря перфектно. И двамата перфектно. Аз също, да. Виж, майка ми е от Волос. Волос. Да, баща ми е от... Значи, майка му е българка, а баща му гръцка. Първото нещо, което ми направи впечатление е здравите ръце. Аз не съм виждал толкова здрави ръце мъжки, колкото... Погледнете каква ръка е това.
Ти ли е показал пак? Гръбане, това е яка. Това е дърпане. Как Може ли пак да кажеш? на гръцки как се казва? Херия. Херия. Какво е това? Ръце. Херия ръце. Дактила е пръстите. Тия корави мъже също плачат. Има една така. Плачете мъже. Защото е това нещо, сдържането на един мъж да не плаче, и довежда тия стресови работи. Жената се плаче, очисти се организма, а ти го тъж вътре, тъж го и имаш депресията. Резиденция на Тодорите. Това? Е това. Това е било резиденция? Да, на Сериозно? Тодор беше, да. Я А вижте. сега вече някой си... Да не говорим. Някой си частник. Някой, който има много пари. А Тодор Живков идва ли е тук? Само веднъж. След това идваше тук Андрей Луканов, винаги с неговата... С една джугула идваше. С една джугула комби и с моите дъщеря и дъщеря му се къпеха долу на морето. Айде да влизаме. Айде да видим. Аз трябва да отида на море, че ми чака децата. Добре, чудесно. Няма да те бавим дълго. Не. Това ми са мрежите. Сега трябва да се кърпат. И вънка, е тук на тераската. Това са мрежи за света. Сложна работа ли е това? Много труденка е така, бавно става. Ама който умее, нали? Всеки ден ли един рибар трябва да си плете мрежи? Ами аз ги пита. Всеки ден? Ами, както трябва да се направят, както почти всеки ден. Ама то си купуваме повече нови, защото много трудно става. Сега има мрежи най-различни. Обаче на времето плетяхте много. Но баба ми плетеше мрежите цял ден и цяла нощ. Жената се поболя, нямах пари и се наложи да продавам лодката. Аз без нея не мога. Обаче, понеже нямам пари, и я продадах на един англичанин. Той си купи апартамент тук и вече аз бях задължен да му гледам лодката, да излазиме на острова там, да справим пикник, да риболуваме. И след 2 години той ми вика, ние вече с теб сме братя и аз лодката те подарявам пак на тебе. И сега всичко, документи, всичко са на мое име. И двамата говорите на английски? Аз английски. Аз говоря с ръцете. Ама се разбирате? Да, разбирам се. Той ми казва да кажем гоща tomorrow в 11 часа на Евелина. Не мога, аз без морето не мога. Просто ми се отваря душата, като го гледам и... Без морето и без тая шапка не можеш? Не мога. Не я сваляш никога? Не. Тук има на много места построени такива параклищчета в чест на някой светец. Сега, дали след като са излезнали, те са молят и казват, като излезна, искам за благодарност аз да построя едно параклищче. Благодарност от какво? Че съм се спасил от това, което ме е заплашвало морето, нали? Защото имаме различни случаи, когато единия излазя, другия остава. Аз като дойдох тук, имаме човек, който двамата са влезнали и единия нали, почина, Бог да го прости, другия остана до дълбока старост беше така човека. Какво му обяснихте? Каква е причината? Защо той се е спасил? Причината не може да я обясним ние. Това е вече независимо от нас. Разбирате ли? По-малко е вярвал в Свети Николай? Не бих се наел да кажа, че той вярва или не вярва. Там вече има кой да казва кога трябва да се отидем от този свят. Нали разбирате? Защото има за нас невъзможното, за Бога е възможно. Има такива ситуации, когато хората казват, той няма спасение. И виждаме, че се спасява. Обяснете ми как един и същи светия защитава едни хора като моряците, като рибарите, обикновено бедни хора, отрудени хора и в същото време той е патрон на най-богатата прослойка в съвременното общество – банкери. По-правилно е, ако може да кажем, че той е покровител на рибарите, отколкото на банкерите. Сега, може и някои от банкерите да се давят, нали? Разбира се.
Не се бях сетил за това. В живота всичко е възможно. 10 градуса дясно, Рудо. Разбрано. Така дръж. 10 дясно, така държа. Като почнаха да снимат филма, застана като професионалист на роля. Ние като моряци, като има чужди хора, все пак ти се отваря душата, не си сам, да виждаш все едни и същи хора. Да, така е. Актьори, известни. И известни, тако. Те са и шегаджи, и хора. И суфраджи. Да. И стана... А къде плавахте, докато снимахте? За Барселона. Децата, той е детско филмче. Много пъти са ме виждали и са казали: о, его, Чичо Манчо, от Рубче. Имало ли тежки моменти, случаи, които сте запомнил в кариерата си? Отидахме в Куба, Захара, 67 година. И на връщане в Средиземно море такава страшна буря, че срина първи номер Хамбара. Той е с капорти. Срина го и кораба почна да се наводнява. Просто за една бройка щяхме да отидем при Свети Петър. Има колеги, които плачеха за куфарите си, за жените си. Аз бях сам, нямаше за какво да плача. Не бяхте женен още? Още не бях женен. Върнах се и веднага се ожених. Да създам нещо, да мога да... Видях там, че мога да остана без история в честна дума. Зато и винаги съм казвал, след морето и родината най-много обичам жена си. Това е. Съдбата на моряците никак не е лека. А на жените им? И още по-тежка, защото се справят, трябва да си и мъж, и жена вкъщи. И така минаха 40 няколко години. Ами да, 43 години вече. Това е за починали моряци. Елена, Ана, Василия, Димитър, Спас Атанас, Лума, Никола, Димитър, Въло, Георги, Пършкева, Подина, Добрина, Стефан, Нева, Горнич, Горпена, Кристина, Димитър. Това и бъда първите пастирно всеки. Нашему народу, на сопротивния. Честити празник, колеги! Да рекета има живи и здрави преди всичко! Честито на тебе, капитане! 27. Това е момента, това е традицията, която отличава Созопол от всички останали градове по морето. Корабчетата са спрели, насочени се на изток, където са и олтарите на църквите. Това е момента, в който венците в чест на рибари, на живи и на починали се хвърлят.
не ги сещам.